всякога, сега и завинаги и во веки веков. Молиме Тебе, велик преблагословен Боже, Вседържителю Господи и Исусе Христе възкръсналият, Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна. Ела сега и завинаги се всели в нас, за да изпълняваме православно благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове, и помилвай ни и спаси ни заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословена Майка Божия, винаги Дева Мария, Богородица, Царица Небесна. Амин. Мили деца, мамини рожби, мили, обичам ви. С Божията помощ ще споделя с вас по спомени за моите преживявания с една броеница, в която броеница, в дървения кръст на броеницата, беше вградена частица от причестния животворящ кръст Господен. На Светата литургия, както си правих поклони, забелязах, че един от епископите говори с друг човек и се усмихват. В мен влезе помисъл, че тези хора ми се присмиват. Разбрах, че това е дяволско нападение в моята глава. Продължих да си правя поклони, но мисълта започва още повече да влияе върху сърцето ми и разума ми. Осъзнавах, че лукавия се подиграва с мен. И реших първо да изоблича мене си и в същото време да разбера истината. И разбира се, да бъде изобличена лъжата на лукавия. Когато свърши Светата литургия, отидох при този епископ, който видях, че се усмихва, когато ме гледа. И го помолих да ми даде чисто бяла броеница. Защото за мен беше много важно такава броеница да взема. Харесваше ми бяла броеница да имам. Той ми каза да изчакам. След малко ми носят една броница и той ми я дава. Тя е черна, на нея имаше дървен кръст, на който кръст беше изобразен свети апостол Андрей Първозванни. И ми каза следното нещо, че в този кръст е вградена частичка от причестния животворящ кръст Господен. И аз му казах, че не съм достоен за такава светиня. Това вече митрополита ми го каза, че трябва да я взема. Аз казах, не съм достоен. А митрополита ми каза, вземи я. Вземи я. И му казах, желая бяла броеница. И какво стана? Няколко часа, може би след обяд вече, на мен ми беше донесена бяла броеница. Но знаете ли каква бяла броеница? Такава, каквато е за митрополити. Там, където бяха десетиците, примерно за 10 или за 50 или за 100 или за 20, където бяха десетиците, а не си спомням, тя 50 зърна ли беше, 100 ли? Там на тези десетици бяха изобразени символите на светите Серафим или светите Херовими. Тези символи, които ги носи руският патриарх на главата си. Ако сте виждали, слага булото, има ни като Херовими или Серафими. Знака на светите Херовими. Ето така на тази бяла броеница, митрополитската, на десетиците с тези символи. С такава чест ме удостои този митрополит.
Това не е бил единственият подарък. Дай Боже и той, и другите там деца, с които съм общувал, да бъдат во веки веков помилвани, благословени, спасени, да живеят вечен блажен свет живот в Царството Божие. Защото там съм видял святи хора. Наистина, в Гърция. Такива подаръци ми направи този митрополит в този ден. Броничка с Светия кръст, частица от Светия кръст, градена в този дървен кръст, свети, изобразен върху дървен кръст, беше изобразена, беше изобразен Свети Андрей Първозванни, апостолът Свети Андрей Първозванни и друга митрополитска броеница. Това го разказах за броеницата по две причини. Първо, по повод на глупавата мнителност, която за съжаление царува в съзнанието и в душите на брати и сестри православни християни, които се изповядват и се причастяват. Това е. А преди всичко главната причина беше да разкажа тази история с броениците, е това, че когато тази броница с кръста беше употребявана от мен и се молех, тогава се чувствах сила и благодат. Дори по Божията милост ми беше показано за един мой, смея да кажа, духовен проблем, точно в главата ми. Едно черно петно, това не знам, бяс ли е, какво е, където стои и което ми пречи да имам духовно спокойствие, духовно здраве. Молих се с тази броница, в която е оградена частица от Светия кръст, и получавах помощ и полза. Но когато не се молех, въпреки че тази броница си я сложих върху главата и кръста ми падна точно до гърдите и малко до шията, не си спомням, когато тя висеше на мен, но аз не се молех, тогава нямах никаква полза и не чувствах никаква защита. Дори чувствах как лукаве ме нападаше. Защо споделям с вас тези неща? Защото ние можем да носим близо до тялото ни свети мощи или частица от Светия кръст Господен, или дори светото тяло и кръв Христови, като във вид на сухо причастие. Ако ние не се молим непрекъснато, както ни е заповядал нашият велик преблагословен Бог Господ Исус Христос възкръсналият в Светите Евангелия, ако не се молим непрекъснато, не можем да очакваме пълно спасение. Казвам, не можем да очакваме пълно спасение. Ако можем да се молиме, ако имаме възможност да се молиме, ако имаме сили да се молиме, а не се молиме, не можем да очакваме пълно спасение. Да. Това е главната причина, поради която разказах за тази броница с Светия кръст. Когато се молех, получавах помощ и защита, и топлина и радост. Когато не се молих, не получавах никаква защита. Броницата беше върху тялото ми, но никаква защита не получавах. Лукавия ми се подиграваше. Бесовете ми се подиграваха. Това е. За съжаление. Дай Боже, по великата Божия милост, да бъдем истински служители, деца Божии, да изпълняваме Божите евангелски заповеди, без да извършваме грехове и да бъдем помилвани и спасени. Амин. Всякога, сега и завинаги и вовеки веков, молиме Тебе, велик преблагословен Боже Вседържителю, Господи Исусе Христе, възкръсналият Татко наш, Спасител наш, любов наша вечна. Ела сега и завинаги се всели в нас, за да изпълняваме православно благочестиво Твоите божествени евангелски заповеди, без да извършваме грехове, и помилвай ни и спаси ни заради Твоята пресвета, пречиста, преблагословенна Майка Божия, винаги Дева Мария Богородица, Царица Небесна. Амин.